по принципно русло, не толкова лично. Аз си мисля, че зад това предложение може би стоят добри намерения в областта на насърчаване на инвестициите, дори и в тази щекотлива област, каквато е инвестициите в нематериални активи, представляващи права върху обекти на интелектуалната собственост. Господин Червенкондев, очевидно става въпрос за филмовата индустрия, въпреки вашето твърдение. Пак ще подчертая, аз не се съмнявам във вашите добри намерения, за разлика от моите колеги, но последната част от предложението, която казва, когато тези разходи квалифицирани са свързани с извършването на квалифицирани разходи в размер на над 1,5 милиона на територията на страната, нали не си представите други права на интелектуалната собственост, за която ще бъдат направени квалифицирани разходи в размер на 1,5 милиона. За да не ви губя времето, не взех извадката от закона за авторското право и сродните му права да ви изброя кои са и ще видите, че примерно за един запис не може да бъде издигната сцена или да бъде направено нещо за 1,5 милиона, за да бъдат разходите да бъдат признати или да бъдат насърчени, както вие казвате. И ако става въпрос наистина за филмовото производство, нека да ви кажа нещо много сериозно. То се развива в България и не се нуждае от подобни преференции по няколко причини. Първо ще ви разкажа как въпросната компания купи Бояна филм. Имаше страхотен обществен натиск, в това число от среди от старата десница, имам предвид Евгений Михайлов, господин Мартин Димитров, който тогава беше председател на борда и не разрешаваше да се завърши процедурата по покупка на Бояна филм с аргумента, че там ще се строят вили, а няма да се снима кино. След сериозен натиск от страна на и Американското посолство и така нататък, тази инвестиция беше направена пак с промяна в закон. Пак за да бъде извършена тази инвестиция. И тогава собствениците на въпросната компания декларираха, че те идват в България, за да снимат тук, защото условията са превъзходни, защото ще създадат работни места, защото и никъде не казаха, нито на американския посланик, нито на българското правителство, нито на мен в качеството ми на председател на Икономическата комисия тогава, че ще искат преференции. Някакви. По-късно те получиха без това да е упоменато в закон, сериозна преференция. Колеги от ГЕРБ, убеден съм, че не знаете, че данък добавена стойност на тази компания се възстановява. С наредба, да. Проверете и ще видите. Всички разходи, цялата индустрия, която работи тук, работи успешно. Те наистина изпълниха тази компания обещанието си да не строят вили, а да правят кино. И в този смисъл ние не съжаляваме, че продадохме Бояна филм. Защото благодарение на тази продажба и на една поправка в закона, ние успяхме да извършим приватизационната процедура успешно. Но после те преминаха към това да се възстановяват разходите за ДДС. А това е приход за държавата. Защо? Сегашното правителство и сегашния министър. Направете си справка, ще видите. Достатъчен жокер ви давах. Не политизирам и не искам да политизирам проблема, нито да го водя на лична, да го вкарвам в, на лична основа. Проблема е такъв. Няма нужда от още преференции. Да си правят кино, добре са дошли. Да водят звезди, пак са добре дошли. Постигнали са нещо, България се така рекламира пред света, но още преференции през закона за чуждите инвестиции, аз лично смятам, че не е нужно. При все, че винаги съм гласувал еднозначно за всякакви преференции за инвестиции, и български, и чужди. В този случай няма да гласувам, защото не мисля, че са нужни. Благодаря ви.